Що става сега? Какво стана сега? Ма така е, аз трябваше си прегледам колата, преди да си тръгна всичко. Какво е сега? Аз тръгвам. Ай, бе, гледай що тук. Ох, леле. Епа прееба се. Чукчето всичко е пълно перушина. Ай, бе. То с тия кокошки се какво да е пълно. Кокошки. Аз трябваше си я прегледам колата преди да тръгна. Там куфари ходихме, взимахме това, онова, то се забавихме. Кое се преба? Значи аз съм виновна, че тръгна да го изпреварваш, а не да се правиш на мъж. Аз бе го мина. Ама ако съм си подготвил колата, то виж какво става. Ма нема то, гледай, то се е щупило, тук всичко е заминало. Няма да стане, трябва пеша ходим. Това е. Всичко е щупено, такова нещо. Какво? Трябва на стоп, на пеша. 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 Колко пеша? Тук е близо, 3-40 км. Колко? На стоп ще стъпвам. Ще да изгаса нападне акумулатора, па после не мога да запалиме паникова. Така. Аз ще вземе това по-големия куфър. Чакай, палтето ми се стъкова, всичко, значи... Леле, така ще мразим. Леле, как мразим така. Леле. Аз ще взем по-големия куфър. Това. На тебе е това по-малкия и това е. Его те това на тебе. Ще ни спре някой. Какво да? Така е. Си знам. Зафаща. Колко има до там? Близо е 60 км сега е табелата. Колко? 60 км. Бе, тук само пускаме баири и сме там. Тежък ли е това? Аз ти го давах поне за колелца за това и това да го носим. Поне. Махни ги тия, това всичко е престъпници тук. Къде ще ни качват? Ева, да си ходим, близичко е тук. Пускаме баири и сме там.